Окей, здравейте приятели, добре дошли в новото видео на Good Hook. Така, значи, все пак ще играем на мода с Normal Skyblock, като обаче имам една нова, много готина новина, която е, че открих как да го мина. Така, сега като за начало ще зареди първо и ще ви покажа всъщност какво видях след като го разгледах малко по-подробно. Обаче няма да бъдем пак в същия, ще си направим съвсем модерен, защото не ми харесва как бях започнал и сега да се надявам, приятели, това видео да ви хареса повече. Така, взимаме лава бъкета и айса. Така, какво мога да правя с тях? Като се загледаме първоначално нищо, обаче аз усетих едно. Гледайте сега. Ще си направя ферма за Cobblestone, което може много да ми помогне. Така, хоп. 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 Не знам дали точно този е варианта истинския как се прави фермата за Cobblestone, аз така го открих. И сега ще разберем. Чупим го и вуаля! Вода! И сега слагаме лава бъкета и... да, това не го гледайте. Не. Не. Добре, това не го бях очаквал. Добре. Не. Окей. Това не беше никак добре. И сега Cobblestone. Не винаги получавам Cobblestone, което не е много готино. Сега, нека си направя crafting table и да видим. Тоест, ще копая, ще правя и така. Не, какво гори? Добре, нищо. Това не е. Окей, 4 и 5-то дърво. Супер, са. Ми трябва една фиданка, за да мога да си го съда ново дърво, защото ако не си да засъда дърво, ще трябва да хода до онзи там блок, който няма да е никак добре. Не, падна нещо. Някаква фиданка, няма ли да падне? Гайс, ето я първата фиданка, която падна вече и мисля за сега просто да я сложа. Тя е близо до вода, което означава, че би трябвало да порасте сравнително бързо. Сега, нещо, което трябва да направим, както всички знаят, basic, е да си вземем дърво и crafting table и малко пръчки. Сега, гайс, ще направя, за сега ще използвам само така, само ще... Защо не мога да го плейсна там? Окей, това да го изключим. Окей, какъв е този звук, гайс, не знам. Но сега ще започнем да копаем. Добре, първия Cobblestone падна в лавата. Много готино. Добре, получихме Cobblestone. Втори Cobblestone. Е така, мисля да събера сега до 10 Cobblestone и да се пробвам да... Не, това е до 20. Ще бъда възможно най-бързо и... Пишете в коментарите какво искате после да направим, след като стигнем до онзи остров. Ето там с честа и до онзи остров и там с другия чест. Мисля там да свърши видеото, освен ако в другия чест няма нещо наистина изключително хубаво. После да продължа ли към другия остров, ако видеото ви харесва. Пишете в коментарите дали тази поредица сега ще ви харесва или няма да ви харесва и по-добре да сме на поредицата с нещо по-готино в Майнкрафт или даже в реалния свят. Както се виждате, за жалост много рядко качвам видеа и не винаги качвам видеа и някой път с месеци не качвам видеа. И все пак, моля ви, пишете в коментарите за идеи и после ще избирам най-хубавите идеи и ще ги правя, което мисля, че ще бъде много яко. И пишете през това време, аз ще ги гледам. Може да не качвам, но със сигурност ще гледам. Така че пишете идеите и всичко, което искате. Въобще не се
пестете, пишете всичко, което искате. Ако искате, мога да копирам с мои приятели някой YouTube, друг канал. И както знаете сега, моля ви за поне 2 абоната и още един лайк да оставите. И така, знам, че сега не ги редактирам видеята, защото бързам да направя видео, но повярвайте ми, когато съм напълно свободен, за един ден ще го редактирам с мой приятел, който знае отлично как се редактират и може да ми помогне. Ще редактирам някой път с него и тогава видеята наистина ще бъдат много по-готини. И виждате ли, вече сме до 15-тия Cobblestone, даже не, вижте, във водата са паднали няколко. Колко са паднали там? 19 хора, гайс. Да изхъба ли дърта? Да, ще го изхъба. Дърт. Не. Добре, това беше много гамно. No way, и това падна. Стига, не мога да изкопая последния Cobblestone, сериозно? О, да! Най-сетне. Сега, готови ли сте, гайс? С 25 блока сега ще строя и да стигна до онзи чест, където както помните от последното видео, има храна и семки за градина, за фарм да си направя, което ще бъде много добре. Значи, мисля да изхъба да копая с тази кирка дървената, която имам, сега да я изхъба и мисля, че докато я изхъба ще съм стигнал до другия остров, където там има кабъл, там има стоун и мога да си взема Cobblestone, въпреки че аз имам ферма за Cobblestone. И мисля, хора, че това е първата ни ферма за Cobblestone, т.е. това ще е първата ни ферма във видеото буквално и това е доста готино. Може да плейсвам малко по-бавно и да правя някои неща по-бавно, защото съм свикнал да играя от компютър, а не от таблет и е доста по-трудно от таблет, отколкото на компютър. Например, брат ми, той също някой път играе от таблет, обаче понеже той е свикнал с таблет, защото той много често играе на таблет, нали, Майнкрафт, подобно на таблет, защото той има компютър с тъчскрин, който преди беше моя, а сега аз нямам с тъчскрин и не съм свикнал. Но дори когато играех на миналия с тъчскрин, не го използвах тъчскрина, защото буквално тъчскрин е по-неудобен. По принцип играя Майнкрафт от доста време, от няколко години и мога да кажа, че Майнкрафт е много яка игра. Тя е може би една от най-популярните игри. Леле хора, вече колко Cobblestone не успях да взема, не знам. Там има ли в водата нещо? Не, аз съм тъжен. Сега мисля още 20 блока от камъни да направя и мисля, че ще стигна до другия остров. А ако стигнат хора, това ще бъде първото ни стигане до другия остров. Дори в миналото видео изкопах целия остров. Изкопах целия остров и пак не стигнах. Буквално това беше много тъпо от моя страна, когато го изкопах, но буквално просто не се бях сетил за този трик за Cobblestone фермата и нямаше какво да направя. Тоест, нямаше какво да направя. Леле хора, половината блокове отиват в лавата. Знаете ли какво ще стоя и тук? Така няма как да отива това. Добре, не стоях на правилното място. Така. Добре. Така може да съм по-бавен, но със сигурност блока отива при мен. А защо? Какво става? Не! Сериозно? Добре. Окей, първите 10 блокчета сме събрали и кирката ми се счупи, забележително. Окей, това беше странно. Пак този звук на горене. Може би просто хвърля някакви вулканични лавени неща. Лавени хора, лавени.
Чуде се, ако тук има... Не! Какво правя? Не! Много съм тъп. Така, ако тук има Енд остров, има Ендър Драгън и си взема елитра, дали ще мога да стигна до ето там? Буквално. Дали ще мога? Според вас, пишете в коментарите и ще разберем. Би трябвало да разберем, ако всичко в поредицата тече нормално и не падам от острова си, това ще бъде много добре. Добре, хора, още не мога да стигна до онзи проклет чест. Но добрата новина е сега, че... Добре, това е лоша новина. Не си направя още една кирка, последната за сега, докато стигна до онзи другия чест след този, който сега очакваме много. Аз мисля сега да се оставя това дърво тук. Не. Леле, ако го бях дропнал така и този сид и този бъкет тук, в случай ако умра да имам още материали, мисля, че това ще бъде добра идея. Лошата новина е, че става вече. Това е много. И мисля, че ще трябва да барикадирам този хубав мост, който направих. А може би не. Не знам. Добре. Това ето ги първите 4 каблстона, дето събрахме. 5 вече. Не. Добре, всичко е наред, хора. Не знам дали ви харесват тия видеа, пишете в коментарите дали ви харесват, защото ако не ви харесват, кажете ми, както ви казах, давайте идеи за неща, които ще ви харесват и аз ще гледам да ги правя, т.е. ще се постарая да ви харесва този YouTube канал и горе-долу мисля да тегля модове, които са по-хубави. Защото, например, този не ме кефи особено много, но много искам да експлорна другите неща. Вече е доста скери е тук. Както виждате, много е скери. Не знам. Като цяло, за сега мисля, че се получава доста добре. Не знам вие как ще го оцените. Сега, както виждате, стигам, мисля, че до онзи чест вече и мисля, че това ще е доста най-големия ни напредък след това, че успяхме да си построим, нали, така ферма за Cobblestone. И така, сега ще разбера. Така, къде е честа? О, ето го. И, гайс, сега ето ги първите неща от този чест. Това буквално са първите и последните неща от този чест. И после не ни остава много до онзи Айсланд. Горе-долу половината път вече сме го минали. Поне аз така мисля. Жалко, че нямам още една кофа с вода, за да си направя безкрайен източник, но пак е нещо. Сега много се чудя кога ще порасне това дръвче там. Сега е време да оставя това и да продължим да копаем. О, имаме проблем. Ако не спам по няколко поредни нощи, ще дойдат фантоми. Което не е никак добре. Скоро ли ще стане ден? Искам скоро да стане ден. Съжалявам, че сега не копая, защото трябва... Всъщност, сега е най-доброто време, докато не става... Не, заваля дъжд! Не! Това е може би най-омазното нещо, което искам. Защото тези дни ще бъде мрачен. Но... Зомбитата ще могат и тогава да се спаунтнат. Това ще бъде ужасно. Не. Макар няма зомбита наоколо. Тук поне има светлина. Това е доста добре.
сега, докато става ден, докато още едно ще копая и така. Сега гледаме и се релаксирайте как копая. Гледайте глупите. Сега ще подкачам и ще копая и ще подкачам и ще копая. Добре, хайде. Не. Сякаш чух стъпки! Буквално от тази лава. Не знам какво ме прихваща, обаче ми е супер страшно сам, когато играя на такова нормал скайблок. Хора. Между впрочем, мисля, че не съм ви казал, че Minecraft Educational Edition според мен е по-добре, защото има някои блокове и неща, които в реалната Minecraft ги няма. И едно е доста по-готино. Тя се води като учебна версия, обаче може би е по-хубава. Също така тя е като Bedrock Edition. Тя не е изданието Bedrock Edition. Не, ще умра. Какво ме би? За съжаление, хора, как не съм гладен? Това е много странно. Ето го и първия монстър. Мисля да барикадирам. Да, барикадирам. Той идва. Монстъра идва. Добре, успя да идва. За сега, нека барикадираме така. Гайс. Много искам да стане ден. Не знам за вас, обаче са супер тъпо. И както виждате, в момента копая камъчета през нощта, докато валя. Няма къде. Не, защо? Не. Хора! Осъзнаете ли, че сега ще стоя на половин сърце? Абе ти. Един скелет решава, че трябва да дойде. Мисля сега нарочно да си сложа нещата тук. Така. И да отида и да умра. Така, за да се регенерирам. Ей. И хора, ето ги материалите ми, запазим всичко точно. Ето, леле хора, това е доста добро. И това е доста готино, защото сега... защото сега... Даже и скелета го няма. Гайс, той да не ме е последвал към бездната. Можем само да му благодарим, че не ме е последвал тук. И преди аз да се опитам да дойда. Много може да му благодарим. Да, ми е до мен, ако се чуете за някои звуци и да го имате в предвид. Хайде. Не ми се копае. Гайс. Става ден. Още е нощ. Но вече става по-светло. Светлина! Това е когато си полудял. Гайс, знаете ли, че като вали дъжд, ако паднеш в лава, всъщност не започваш да гориш. Това е много готино. И гайс! Ето! Дене!
И едно блокче камък естествено ме измества. Да видим сега, гайс, дали колко камъни имам и дали вече мога да продължа по моста. И да стигна до новата земя. Окей, гайс, би трябвало скоро дъжда да спре. Не знам, но... Окей, 15 каблстон. Плюс тия 3, ако успя и 3 да ги взема, 18. Това е доста добре. Окей, гайс, имаме с първите тук 18 каблстон. Не са първите. Така е едно така. Ей, гайс, мисля, че вече сме пристигнали. Буквално, вече сме почти пристигнали и ето така ще направя, за да съм по-близко до острова и да няма нужда да спре още. Гайс, мисля, че това ще е най-светлото през този мрачен ден. И съвсем скоро трябва да сме до онзи... Не, пак няма да ми стигнат каблстоновете. Проклятие. Буквално пак не ни стигат. Мисля, че ще ми трябват още 15 каблстона. Добре, гайс. No way! No way! No way! No way! Guys! Леле! Guys! Вижте какво имам! Ри! Не падайте! Моля те, не падай! Не пика! Чао! И все пак. Чао, не ви към на острова ми! Знам, че сте полезни като храна, но аз сега си имам безкрайн. Няма нужда да капвам. Какво? Аз да не си дропнах килката. Буквално не видях, ще видим на видеозаписа. Нали имам още дърво? Какъв ми е проблема? Вижте колко зле пея. По-точно си намикам. Защо? Защо съм толкова тъп? Не, изхъбих си 4 дърво. Тън. Спешно ми трябва това дърво да порасне. Брат ми сега до мен се смея като поводя. Окей, гайс. Как можах да си крафна още един крафт? Питате се какво правя в момента. Както виждате, умирам. Не разбирам защо. Брат ми буквално предложи да скоча. И го направих. Вау, защо ли умирам? Хора, мисля да остава до тук и когато дървото порасне пак да се върна. Мисля, че за сега това е края на видеото.
Чао, гайс, чао. Благодаря, че участвахте и гледахте това видео и моля ви оставете по един лайк и subscribe.